Приказка за кенгурото Кико и неговото голямо приключение. В една далечна и слънчева страна, където небето беше винаги ясно, а тревата зелена и мека, живеело малко кенгуру на име Кико. Той беше игриво и любопитно животно, с мека кафява козина и големи, бадемови очи, които постоянно търсеха нови приключения. Най-голямото му желание беше да открие всичко, което криеше величествената австралийска земя. Макар да беше още младо, Кико вече беше усвоил изкуството на скачането и можеше да скача по-високо и подалеч от почти всички други кенгурута. Но Кико не само че беше известен със своето скачане, но и със своето неутолимо любопитство. Той обичаше да изследва и да се среща с нови животни, а всяка нова среща беше за него ново вълнуващо приключение. Един ден, след като изскочил от хралупата си и изскочил през ливадата, Кико стигнал до голяма река, която не бил виждал преди. Тя се преливаше през бреговете и извиваше във всякакви посоки, като сребърни лъчи на слънцето. Кико решил да прескочи реката, както винаги правил с малките потоци. Но когато се засилил, видял нещо неочаквано. На противоположния бряг стояло малко крокодилче, което гледало към него с удивление. «Здравей», извикало крокодилчето, «аз съм Макс, а ти кой си?» Кико бил малко изненадан от тази среща. Винаги беше чул за крокодили, но никога не беше срещал толкова млади и приятелски настроени като Макс. Кико се запознал с него и те започнали да разговарят. Разказал му за живота си в австралийските степи, за скачането и играта, а Макс му разказал за живота в реката и как много обичал да плува. «Аз също съм изследовател, но по различен начин», обяснил Макс, «аз обичам водата и всички нейни тайни. Може би можем да съчетаем приключенията си». Кико се усмихнал, защото не бил срещал много животни, които да имат същото обичане на приключенията. И така, двамата нови приятели започнали да правят планове за своите следващи приключения. На следващия ден, Кико и Макс решили да се отправят на пътешествие в джунглата, която се намирала на няколко дни разстояние. Джунглата била известна с многото си мистериозни места и огромни дървета, които се извисявали толкова високо, че дори птиците не можели да ги стигнат. Била изпълнена с звуци и багри, които никога не били чували. Нямали никакво намерение да се страхуват от непознатото, защото вярвали, че с приятелите всичко става полезно. По пътя Кико научил много нови неща. Научил как да скочи по-високо, като събира енергия от земята. Макс го учил как да разпознава най-добрите места за плуване и как да преодолява всякакви препятствия по реката. Докато пътували през джунглата, двамата срещнали много интересни същества, пъстри папагали, малки скакалци, лияни, които се спускали от дърветата, и дори змии, които ги гледали отдалеч. Въпреки че всяко ново същество изглеждало страховито, Кико и Макс се опитвали да не се страхуват и да се справят с всяко ново изпитание. След няколко дни на приключения, Кико и Макс достигнали до голяма планина. Тя била толкова висока, че облаците се стичали по върха и се разбивали в сняг. Пътят нагоре бил стръмен и труден, но Кико не се отказвал. Той скача по скалите, а Макс се промъквал през тънките пролуки между тях. По пътя срещнали снежен леопард, който ги предупредил. Този път е труден. Много животни са се опитвали да стигнат до върха, но малко са успели. Въпреки това, ако вярвате, че можете, ще стигнете до там. Със смелост и вяра, двамата продължили нагоре. Трябваше да преодолеят буреносни ветрове и непредсказуеми каменисти пътеки. Но съвсем скоро, след много усилия, те стигнали до върха. На върха на планината, в ясното небе, те видели най-прекрасната гледка, която някога били виждали. Безкрайни поля, блестящи реки и далечни земи, които се простирали на километри. Кико седнал на ръба на планината и погледнал навън. Той се усмихнал, защото знаел, че с приятелите си може да постигне всичко, без значение колко труден е пътят. След като се насладили на гледката, Кико и Макс започнали да се връщат към дома си. Всеки от тях бил по-умен и по-уверен отпреди. Те не само че научили как да се справят с трудностите, но също така открили истинската стойност на приятелството и на доверието. Когато се върнали у дома, Кико осъзнал, че приключението не приключва с края на пътуването. Всеки ден, когато скача по поляната или играе с нови приятели,
той открива нови начини да се забавлява и да научава повече за света около себе си. И така, кенгурото Кико се утвърдило като истински приключенец, а приятелството с Макс останало за него най-ценното откритие от всички.